Добър е Бог. През цялото време. Явно, че не е бил към всички отново. Да опитаме. Добър е Бог. През цялото време. Въпреки всичко, което ни се случва. Миналата седмица започнахме една поредица. И заглавието беше Библията най-голямата игра на развален телефон или нещо друго. И всъщност разгледахме няколко неща. А това е книгата на Чарли Кърк. Снощи говорих с моята съпруга. Не мислех, но ще споделя, може би мислех. Не знам дали осъзнаваме, че ние загубихме апостол Павел на 21 век. Това беше единственият човек, който не държеше офис и не говоря за това, че той написа книга, която сега вече излезе в Амазон. Виждате заглавието на книгата "Спрете в името на Бог". Всъщност тя не бе довършена. Слушах негово интервю и той има много интересно обяснение на гръцката дума еклесия, което значи църква. Той смята, че трябва да бъдат християните много дълбоко ангажирани в политиката, защото това е значението на тази гръцка дума. И каза, християните трябва да са в политиката, за да могат да извоюват права и свободи за другите хора. Знаете, че той ходеше в различни университетски кампуси, разговаряше с хората, виждал съм как някои хора го обиждат, виждал съм как някои хора предават живота си на Христос. Но той беше там. Гледах и на статистика между него и Доналд Тръмп. Откакто е дошъл на власт, Доналд Тръмп е увеличил богатството си с няколко милиарда. Когато това момче тук започва, е бил с 0 долара, започна статистиката от 100 хиляди и преди да загине миналата година имало около 26 или бяха или 32 милиона долара. 1000 души са работили за него. Основната им работа е да проповядват Евангелието. Ние не знаем защо се случват лошите неща, които се случват в този живот. Това, което знаем, е, че всеки един от нас, с изключение на тези, които ще посрещнат живи Исус, ще си отидем. Млади сме, остарява сме. Както знаете, вчера си отиде и съпругата на брат Иван Малчев, Марийка. Марийка се казваше, нали? Днес от 11 часа е погребението, който иска може да отиде в село Черган. Няколко човека от църквата отидохме тази сутрин да изкажем от наше име, от име на църквата съболезнование. Нарочно ни съобщихме на някои по-възрастните ни брати и сестри, които ги познават, за да ги предпазим от равна. И така, въпросът, който знам, че искате да погледнем сега е... Сега, аз днеска съм по-добре подготвен. Ако ми тръгне устройство, я да видим. Супер. Миналата седмица говорихме за текстовете, говорихме как е направен канона на Новия Завет. Това тук е времевата вранка. Виждате каноничните евангелия и неканоничните. Спомняте ли си 3 условия, така горе-долу, за да бъде едно евангелие канонично, какво бяха? Първо, трябва да е написано от апостол или някой, който познава апостол. Второто условие беше да е ортодоксално, с малко О, т.е. с правилното учение. И третото е да има в него, как се нарича, католицизъм на български, с малко К. Защото католицизъм е универсалност, т.е. прието е навсякъде. Това бяха трите условия. И когато си говорим за Новия Завет, ние виждаме, че това са 27 книги в Новия Завет, писани в времевата рамка на 60 години, в различни страни, на гръцки език, което виждате вляво на екрана, от най-малко 9 различни автора. Как е започнала историята на писаното човечество? Най-вляво може да видите, това се нарича, знаете ли как? Таблет. Това е каменна плоча, на която ние виждаме първите, нека да кажем, това е клинобразното писмо или иероглифи. След това минаваме на така наречените скролове или папируси. Хората в древността много са обичали папирусите. Обичали са ги много, защото се запазват и кодекси. Имаме някои, които са правени на папируси. На бамбук. Това, което виждаме на следващия слайд и започнах, е
едно от най-големите ни открития. В ляво. Това е Пи-1. Какво е Пи-1? Това е първият папирус, който някога е открит. В Библията се говори, че има един период от 1260 години, той завършва 1798 година, от тогава започва последното време и Бог прави едно пророчество и казва: от това време знанието ще се умножи. Знанието за Библията, знанието за всичко, което се случва в нашия свят. Обаче, когато четете този текст, виждаме, че там знанието не е само в положителна насока, и в отрицателна. Думата не е положителна, нали така? И виждаме, че излиза еволюционната теория на Дарвин, някои други теории, които отхвърлят божествеността на Библията. И 1897 година в Египет е намерен този папирус. Това е първият намерен папирус, известен като Пи-1. Учените, които са започнали да занимават с библистика и да защитават Библията, се наричат антрополози. Някой ще каже, защо имаме нужда от такива учени. Вижте, както отидеш когато си болен и отидеш в болница, какво търсиш? Доктор. И много хора си казват: аз чета Библията и ще тълкувам както си искаш. Да, ама не. Заради това са антрополозите, които знаят древните езици, и след малко ние ще говорим малко повече за тях. Те застават и ви казват: това тук е прието, това тук не е. Тук може би авторът е имал предвид това, а може би не го е имал предвид. И е добре да се вслушваме, защото има много по-умни хора от нас. Ясно е, че някои ще кажат: аз нямам нужда от доктор, ще се лекувам сам. Спукан ми е апендисита. Разговарях с един човек, който казваше: нямам нужда от никакви лекарства. Мога да се лекувам сам. А жена му учи за лекар. Тоест тя е лекар и продължава специализация за доктор. И ние спорим с него и тя му казва: преди кое си забравих, менингит ли беше, каква болест? Ти каза: трябва да вземеш антибиотик, иначе си отиваш. Трябва да вземеш. Не съм доктор, забравих. Това е папирус номер 1. Той съдържа части от Матей, 1 глава. След малко ще ви кажа защо са толкова важни папирусите. До него това, което виждате на екрана, е GA777. Това са Евангелията, които имаме. Това е първата на около 500 години е този кодекс. Евангелията, които са илюстрирани. Животът на Исус с картинки. Не е ли много готино? Че преди 500 години още хората са мислили за това как беше? Да представят живота, за да могат всички да го разберат. И така, има един човек, който се казва Хегел, и това на екрана е неговият ученик Фердинанд Кришчен Бауер. Превел съм името му от английски дословно, може би на български не звучи много достоверно. Ако се спомняме, първият критерий едно Евангелие да е в канона, какъв беше? Свидетел или някой, който познава свидетел. Този човек, те имат една много интересна теория, вижте, той е германец, казва така: ето ги трите Евангелия, първото Евангелието на Марко, както може да видите, последното Евангелието на Йоан. И той го датира около 160-170 година след Христа. Какво означава, че това Евангелие е датирано тогава? Точно така. Евангелието на Йоан го е нямало, когато събитията са писани. Тоест, как той може да е очевидец на събития, които не са станали. И ако той не е очевидец на събития, които са станали, тази част от Библията ние хващаме и изхвърляме. Тогава ще изхвърлим Откровение, ще изхвърлим трите послания на Йоан и какво още ще изхвърлим. И теорията му е много добра. Какво стана? Това не беше от мен. Мони, нещо стана. Я пуснем пак презентацията да видим. Така. Защо? Дявол си играе, не иска да видим едно от най-големите открития. Това, което виждаме, и моля отворите Библията на Йоан 18 глава, защото ще говорим сега за него. Забравих да се взема кредитната карта. Доктор Си.Ейч Робъртс, тук що завършил докторантура, отива намира се в един
в една библиотека и прави изследване върху манускрипти, книги стари, които са донесени от Израел. И докато ги разгръща, казва, това, ако сте ходили с археолози, между другото, на excavation, т.е. на разкопки, ще видите, аз имам един познат, който отиде с сланер кърти, казва, той минава просто, кара ни ние да копаем. Копаем голяма грамада с камъни или с други неща и той само минава и казва, буклук, това го вземи, това го вземи. И казва, ученици виждат, че то е написано от двете страни. Това означава, че това е част от кодекс. Пи 52. Това е най-ранният документ днес, който имаме от някой от Евангелията. Когато дават на палеолози да го, ще говорим какво е палеология, може би някой друг път, да оценят годините му, макар че има дебати, те го поставят между 100 и 125 година след Христа. Това парченце. Разберете ли какво казвам? Ако Евангелието на Йоан е писано, да кажем, между 60 и 90 година, ние имаме копие, което е толкова близо до оригинала, каквото нямаме никъде другаде в античността. Между другото, аз ще мина нататък след малко, но знаете ли, че в античността ние нямаме запазен нито един оригинал. Говорим за римски, гръцки книги, говорим за Коран, говорим дори за писанията на Буда. 100-та година след Христа. Казах ви, че това е част от кодекс, който ние не знаем. Не е намерен този кодекс. Кодекс, казахме, означава книга. И той като започва да чете, вижда, че там са части от Йоанна 18 глава. Видяхте колко могат да се прочитат. Но не това е важното в момента. Това, което исках да кажа е, че виждате ли долната графика? Доколкото аз знам, аз в Канада съм учил в един университет. Този университет са ни учили, че копието е винаги след оригинала, нали така? Ако имам копие, което датирано 100 до 125 година след Христа, тогава оригинала по-рано ли или по-късно? По-рано. И ако оригинала е по-рано, преди 100-та година преди Христа, а ние нямаме оригинала, тогава Йоан е свидетел на събитията. И щом Йоан е свидетел на събитията, той попада в критериите в първия критерий за канон. Да е апостол или познат на апостол. Забележете, тук съм ви направил, съм вземал от едно място, да видите, нагоре, не знам дали се вижда. Я да видим сега, не смея да бутна, защото не знам какво ще стане. Тук се показва къде е открит папируса оригинално в Египет. И е написано, че разстоянието между там, където е бил използван и там, където е намерен това копие, т.е. там, където оригинално е написан най-вероятно оригиналният текст и там, където е намерено копието, са 2735 км. Аз си направих труда да проверя 2735 км, ако вървите без да стоите ден и нощ, ще ви отнеме може би месец. Зависи с каква скорост се движите, ако спите ще ви отнеме много повече, но днес ние говорим за манускрипти. Значи те се пишат на едно място, след това се носи на друго място, пише се. Забележете, че те се пишат във враждебна среда. Не като сядаме ще напишем 15, ще напишем. Разбирате ли? То си има начин написан. Ти следиш всяка буква. И тогава ще го занесем някъде. Ако ни хванат и ни убият преди това. 2730 км е трябвало да мине това копие, за да стигне. И така. Понеже си говорим и имало много критика върху Библията, днес ние имаме колко копия на Новия завет. Казах, че говорим само за Новия завет. Имаме над 5000 копия на гръцки език. Сега забравих колко бяха на сирийски, имаме на славянски. Общо всички копия, които имаме, са над 300 000. Или споменавания на текстове.
тъй като напреднахме малко, но искам да ви спомена един случай. Ние имаме един текст от Новия Завет, който го няма почти в българските библии, но го има в някои от английските. Има един текст, който е много оспорван. Човекът, който е добавил този текст, е бил убит заради това, че е добавил този текст към Новия Завет. Отиват при него и му казват: слушай, това го няма в нито едно от копията, които имаме. И той казва: аз видях копие или папирус, където този текст го имаше. Казват му: откажи се от тази ерес или ще те убием. И той казва: не мога да го махна или да пиша, че го нямало, защото го видях с очите си. И този човек загива. По-късно ние имаме препратка от няколко отци на църквата, че са виждали в папируси този текст. Обаче до нас не е достигнал нито един папирус, където този текст го има. Тоест какво имаме? Имаме 4 или 5 препратки към него. Съответно той го няма в Новия Завет. На някои места е включен под черта, но апологетите се опитват да бъдат толкова коректни, че за нещо, което нямаме доказателство на 100% и не е видяно никъде, не се включва в текста. И тук би трябвало да кажем: вау! Извадено, специално този текст е изваден отдолу. И така, поради проблемите с библейския текст, възниква една наука, която се нарича критика на текста. Какво е това? Това означава, че я да видим, ще избягаме ли. Че апологетите се опитват да намерят, на английски звучи original wording of the text, т.е. оригиналното значение на текста. Как ако вземем днес нашата Библия и по-скоро Новия Завет, дали това, което пише тук и четем, отговаря на това, което авторите са писали. Само искам да ви кажа, че последните 20 на години навлиза едно течение, че всичко, което е намерено, например Евангелието на Тома, Евангелието на Петър, за което говорихме предния път, или на Юда, всичко, което е намерено, трябва да се включи в канона и трябва да се изучава в училищата. И това е част от либералната школа в теологията. Хора, които казват: няма значение, всичко включваме, път там ще се кланяме там, не знам на какъв бог, на какъвто всички искат, ще се кланям тъй както ми харесва, когато ми харесва, по какъвто начин ми харесва и правилата нямат значение, защото тук пише едно, а там пише друго. Както и да е. Та като говорим за критика на текста, има две основни направления там, две основни линии, които се гледат. Първото нещо се наричат вътрешни извори, а другото се наричат външни извори. Какво е вътрешен извор на текста? Ето сега ще ви прочета това, което съм се извадил от един професор. В колко ръкописа се среща това, което четем? Кои са датите на тези ръкописи? В кой регион на света са открити тези ръкописи? Използват всички възможни доказателства, манускрипти, древни документи, дори и цитати от църковните отци. Това са за външните доказателства. Извинявам се. За вътрешните доказателства. Какво е вероятно да е направил писарят по отношение на промяна на текста? Тоест, възможно ли този, който пише това, което ние четем, да е променил нещо? И второто, какво вероятно е написал авторът първоначално? Тук защото съм бързал, съм записал малко и на латински, според местата, на които няма вариации в текста. Тоест, ние гледаме и вземем манускриптите, в които няма вариации. Аз ви казах, че има около 1 милион вариации в Новия Завет, в текста, които са малки. Но ние тръгваме от там, където няма никакви вариации. Истории, които са еднакви. Дори в урдинга, дори само в самото използване. И ви казах, че Исус обича Мария може да се напише най-малко колко пъти? 1000 пъти на гръцки език. И го проверих това за втори път. И е истина. И целта е, както казахме, да се разбере оригиналното значение на думите. Тоест, дали това, което ние днес четем, отговаря на онова, което авторът някога е писал. На следващия слайд съм ви върнахме се на предишната презентация. Това е добре. Явно копчето ми заяда. Така. Сега мислех да не го споделям този документ, тъй като много вече засегнахме. Само ще спомена, това е Папирус 66. Ето как се чете на гръцки език. Това е кодекс. Защо е толкова важен? Защото на този документ ние имаме първата и последната страница.
Обикновено на повечето такива документи първата и последната страница ги няма, заради износването. Толкова е важен. Когато почнем да четем на гръцки, на български, на английски, на всеки език по света, пише точно това, което пише в нашата Библия. Така, я да видим. Миналата седмица говорихме за едно от най-важните доказателства за това, че нашата Библия не е сбъркана. Спомните ли с какво беше то? Имената. Оказва се, че имената си имат име, изследването на имената, и това се нарича ономастична конгруентност. Кой ще го повтори? И ние говорихме, че като вземем Евангелията, виждаме, че имената, които се използват там, са от първи век в Палестина. С изключение на два текста в Новия Завет, които са написани от доктор Лука. След малко ще говорим за доктор Лука. Деяния на апостолите 17 глава 34 и 16 глава 40 стих. Той използва две имена там, Дамариас и Лидия. Дамарис не знам как е на български. И Лидия. Тези две имена се срещат от всичките Евангелия само там. Във всички разкопки, които са правени в Палестина, такива имена няма. И сега, казахме, че те правят изследвания на имената. Ако някой иска презентацията, после мога да му я дам. Изследователите, като започват да изследват, казват, че ето аз съм се оставил нарочно, там където Лука довършва книгата Деянията на апостолите, в северната част на Средиземно море, тя е северната част северната част на Средиземно море и в южната част на Ейжа Майнър, римската провинция. Там, в тази част, където са живеели хората, са открити, че 10% от имената са Лидия и Дамар и Дамар. Разбирате ли? Никъде другаде това го няма. Обаче хората казват, ние ще проверим, не може да има грешка. И намират една провинция, където тези имена се използват. Ето още едно доказателство за авторитета на Библията. И така. Сега аз не виждам какво пише там. Като си говорим за достоверност на Библията, виждате ли колко неща сложихме? Сега ще ви кажа следващото най-важно нещо. И това е на дума на английски език и моля да я запомним. Думата на английски език е location, location, location. Може да я повторим? Location, location, location. Това означава локация. И сега ще ви кажа, защото времето напредна. Локация или място. Ако отворим Евангелието на Лука и там първата глава, първи стих, имаме най-голямото доказателство за това, че Лука е боговдъхновен. И че пише нещата по начина, по който трябва да бъдат написани. Нека не забравяме, че Лука не е свидетел. Обаче вижте какво казва той. Понеже мнозина предприеха да съчинят повест за съвършено потвърдените между нас събития, както ни ги предадоха онези, които отначало са били очевидци и служители на Словото. Видя се добре и на мене, който изследвах подробно всичко отначало, да ти пише наред за това, почтени Теофиле. Тук думата, която той използва, е да изследвам. И това не е книга в първи век, как трябва да се пише книга, за да бъде приета от римската общност. Разбирате ли? И когато погледнем начина, по който евангелист Лука пише своето Евангелие, той прави точно това. Той следва критериите, които са дадени от историците в първи век, за да напише книгата си. И така. Стана без 10, говоря вече 40 минути. Мисля да прочета само още едно нещо и да приключим. Лука, 3 глава, 1 стих. Четем. В 15-та година от царуването на Цезаря Тиберий,
Когато Пилат Понтий беше управител на Юдея, а Ирод четировластник в Галилея и брат му Филип четировластник в Иторейската и Трахоницката област, а Лисаний четировластник в Авилиния. Знаете ли, че този текст за много години е бил отхвърлен? Ето го Таси казва, че това не е вярно. Няма такъв четировластник в Рим. До 1960 година, когато е намерен един камък и там се казва четировластникът Лисий. Всъщност те са намерени няколко камъка, които потвърждават всички титли. Аз мисля, че имам и на следващия. Я се върни. И на следващия слайд. Ето точно тук на този текст пише, мисля, четировластникът Лисий. Хората са казвали Лука бърка, но той сяда и казва, аз изследвах всички събития, всички хора, техните титли, кой с какво се е занимавал, за да мога да ви предам една достоверна история за събитията, които са се случили. Сега, последната ми точка е, и няма да я разглеждам днес, само ще ви спомена, но ще направим някой събота вечер като практично занимание. И тя звучи така. Непреднамерени, непроектирани съвпадения, случаи, когато имат един или повече независими исторически разкази и те се преплитат по начин, по който би бил неочакван, ако историята беше изфабрикувана изцяло. Някой може ли да повтори? Няма проблем, и аз не слушах. Затова, точно така, това е в кратко. Тази точка ще разгледам някой събота вечер и съм ви приготвил два много интересни текста, върху които да работим. И ще искам да видим какво се получава. Заключение. 500 000 споменавания на текстове от Новия Завет. 5000 папируса. 12 от тях, 12, са в рамките на първия и втори век. Разбирате ли? Първи и втори век. Ние нямаме друг, който да е толкова близко до оригинала в целия свят. В нито една книга. Говорим за античността, пък и дори по-късно за някои от религиозните книги, за по-голяма част от тях. И когато си тръгваме днес и си кажем, добре ли, защо са разказвали тази история? За да ни увери, първо, че тези хора са били истински очевидци на събития, които се случили. Второ, ако тези събития са се случили, знаете ли какво се оказва? Че Исус Христос, Синът на Бога, се е родил тук в плът и е обикалял по тази земя. И върви там, към един град на име Наин. И там пред града среща една процесия. Тръгнала къде? На погребение. И там една майка плаче, защото губи единственото си дете. Изгубила е всичко, което има на тази земя. Защото кое е по-ценно за една майка? Може да опитате, вижте майка, която губи детето си и кажете, ще ти дам $1 милиард. Ще ги вземе ли? 10 милиарда. И той отива там. И учениците гледат и се чудят. И тогава се изявява силата на Бог. Защото там, където е Христос и където живее и пребъдва, няма смърт. И това е нашето обещание, което имаме. Те го гледат как си отива. Той казва, какво? И те казват, ангелите, какво гледат? Отиде си, но ще дойде. Отиде да ви приготви едно по-хубаво място. Това, което го пише тук, е истина. Той наистина отиде да ни приготви едно по-добро място. И много скоро ще се върне. Ама минаха 2000 години. Но хора, за да отидете до Андромеда ще ви трябват, колко ги изчислявахме? 16 милиарда години. И там на совалката за теб ще бъде един ден. А тук
Са минали 16 или 12 бяха. Много ли са? Да, човешкият живот е кратък и ние се отиваме и вървим. И затова трябва да знаем, че ние сме тук под наем. Ние живеем на тази земя под наем. Дори да се вземете 100 къщи и 1000 болници, като дойде определеното време си отиваме. Но остава надеждата, че има едно място и има един, за когото е писано. И това, което казва той е истина и той идва за нас скоро. И ако все още не си направил тази крачка, или ако се колебаеш, или ако се чудиш, има време. И това е сега. Ще ви помоля да се изправим, за да се помолим. Мили татко, застанали отново пред теб, ти благодарим за това, че толкова много ни обичаш. За всичко това, което си направил за нас. Ти си велик и всемогъщ Господи. Слава и почест на Твоето име. Моля те, ти ни ръководи и ни пази винаги през нашия живот. Моля те, татко, да сега за нашите близки да бъдеш с тях. Ти да ги ръководиш, татко, и да ги пазиш, да ги направляваш живота им. Моля те и за нас самите и нас да ни ръководиш, да ни пазиш. Моля те за болните от Твоя народ, за близките на тези, които са си отишли. Благослови всеки един от нас и всеки един от тях. В Твоите ръце се оставяме в името на Исус. Амин.